Камалички. Нещо с 32-я епизод. Нещо ми се предсака филма. И да изкарах между другото. Не знам защо справя рекордера, записващото простотия спрява. Винаги до 3000... Колко изкарах, бе? 3400 долара, плати ми 3058 ли, 78, нещо и 8 евро ми плати. И викам, баце, днеска ще играеш малко на чужда валута. И ще играеш някакви си измислени провайдери, където не ги играеш по принцип. Ай на здраве. Виж колко е часа, 9.43. Бати ви Ицко, тарикачето, си направи една хубава наденица. Ама наденицата върви с бира. Така че няма пука, сложих свитчер, такова горнище. Вънка е 17 градуса, а днес сме 1 или 2 август, не знам точно. Не съм видял, падата сме. И сега сложих 2000 паунда. Доларите ги ударихме, паундите сега са наред, еврото нещо не ми върви. После може някакви японски йени да направим, а там не мога да се оправя с курса. Аз затова долар, паунд, горе-долу знам към евро как отива. Няма български пари, аз проверих. Ако имаш и лева, можеш и в лева да се играе. Аз играя само такива курсови, където мога ги сметна бързо. Не да вада калкулатора. Така, не я знам още каква тази. Тя сега, че камерата е тук. Моля да дигна малко. Дигнах е, добре. Показвам. Няма демо мемо някъде да пише. Лек е глупост. Ама какво ви показвам, бе? Все едно съм не... такова, на разпит при чингетата. Почвам и стандартното. Даже имам повече капитал. Какво е 15, 20, 25, 30. Добре, значи почвам от 15, имам повече капитал. Има така за стъпки нагоре да се дига. Тая наденица е страшна. Страшна, сбирата, особено ай на здраве. Алкохолик станах. Толкова марджия ми е алкохолик. Майната му. Lucky Lions. Тя да не говоря толкова много, защото стават дълги видеята и нямам памет. Така. Ето ги 100-те. Без край. 1500. Бой! А, има ли зебри тук? Вижте зад мен каква зебра. А, ето ви. И зебричка имам, и на жената зебрата. Аз направих всичко като стара българска къща. Як ремонт направих. Сам си го правих, защото аз разбирам тези работи. Скулптори, мултори, такива работи. 5 години съм учил за това. За художествена паралелка с скулпторство. Ама не работят такива работи, защото правя си го само за мен, защото ми е кеф. Добре, бонус видях, че има. Въобще не знам каква е тази игра. Провайдера е някакъв такъв, където не го играя. После, ако не забравя, ще ви напиша на кой провайдер е. И така. Да, сори за 132 епизод, нещо рекордера са прецака. Ай на здраве тук. Чай, да долеем. Да я долея. Айде. Понявай повече бира. Има раки. Последната бира е била това. Аз мисля, че има още 2-3, ама сега проверих. Няма барче. Их тази наденица. Гледай, кучешка радост. Кучешка радост с вкус на чай бонус. Даде ли го, бе? Даде ли, бе? За кучешката радост. Даде ли бонуса, бе? А, густун! Това е бати деликатеси. Немските наденици номер 1. Кво се дава сега тук, бе, мен? Ма, аз радвам, а тисна. Кажем сега. Какво да е това? Това да не е нещо като бъфало това. На там ми отиват работи. На бъфало ми отиват. Тип бъфало. Аз обичам бъфалото да ги играя. Макар ще правя няколко епизода и нещо не избухва така, както би трябвало да избухна там.
8 брътки. Значи това си типично бъфало майна, само че бъфалото е лъва. Аз така си го мисля поне. Сега ще има, ако даде 2 бонуса и даде 5 брътки допълнително. Добре, тук дай по 5 поне, ай. Добре, поне не е по 2. Еми, имахме бонус. Много зле работа там. Карай, може втория да е по-добър. Така. Аз обаче ще остава да играе чекомар без мен. Пак ви правя 100 врътки. Чи малко до кухнята. Да. Трез, какво беше се? Безкрайност, максимум. Айде. Айде да нахване ти бонуса. Вършам се малко. 2-3 минути. Какво стана? Панахте ли нещо? Спокойно, не източвам бойлера в кухнята. Отидох и да пусна една вода. Какво става сега тук? Нещо, работата не е как трябва, а? Натално тият работите. О, не знам сега дали ще въдържа с мене. Тъпто е, че ще мога да го кача това видео, обаче не мога да сложа 18+. То там е цялата хватка. Не знам, що много ми точи от паметта това 18+, между другото.
Ма, какво пък аз го пиша навсякъде 18 плюс, сега че не съм сложил един знак. Надявам се Ютубчо да не ме изтупка. О, мале, август месец, звънка зима. Типично Германия. Който е бил в Германия, знае. От 35 градуса, примерно, един ден и на други ден може да е 12. Това нищо ново под слънцето не е за немския климат. А, между другото, чая само да ви покажа, че няма демо. Ама няма на всяка игра да ви показвам. Виждате ли? А, така. Хайде. За хейтерите е това. Защото стана на въпрос за хейтерите и много зебрички, мари. Слез там долу, ма. Нагласи се там някъде. А, за хейтерите. Костана, това наредение, където ми го пратиха от вашите казина в България, където са, спря да пише. Направо спря. Бе, те хора за бълът ли ма взимат, за къв ма взимат, аз това нещо не мога да се усета за мен. Те направо си мислят, че такова. Ме, това става там в България, бе, пич. Сега, че си много по-напред от мен с материал, много по-добре, по-напред от мен материал, ама това е друг филм. Сега, че си имат и хора навсякъде, имат си. Аз и оня ден, вчера го казах това. И аз за себе аз имам хора навсякъде. За моя бизнес имам хора. Так, звънат ми, братле, тук има долу вера в това, на тази цена, ама искам процент за мен, готово е моето момче, цак, цак, пито платено, айде, аз доволен, той доволен, нормално е. Ма сега, пробвахте ли ме, не бълък ли ви за приличих? Не говоря на вас, аудиторията, говоря на нея, сега където ще отиде това при тях. Нещо на селски бекле. Майничка, чиста съм, не съм от Крумово, Труд или някъде там. От града съм си. И тя шестрилова билата, аз тя забелязах. Списа шестицата. Тръгнаха хейтери да ми правят. Или на Мики Маус беше човек, но аз пак казвам, това Мики Маус е вързан с нея. Мики Маус и Мини Маускът там са номер едно. България са номер едно. И дойде тук един от Германия, чепрашик. Откачен тип като мене, за да им бърка изпражненията така, да ги размириш малко. Мен не ме е гнус, в казарма съм бил, мога да си говоря за изпражнения и да си ям хубава немска наденица. И да си пия хубава немска бира. Кромбахар. Пия, Битбулга пия. И там е Ява пия също. Понякога Холстен, Астра, да направя малко реклама на бирите. Чат пат Варштайна също пия. Зависи на какъв кеф съм. Матей Куйк спина. Направо мамата си тракате. Ей! Само как влезам в Куйк спин. Провайдър, независимо кое казино съм и викат, рибката дойде. Рибката, ама тая рибка един ден кашева изпраска и Куик спина и Ред Тайгъра. Така ще ги изпраскам някой път. Само да се изпуснам. Даже аз имам един план. Те моят акаунт го знаят, ама няма знаят колко съм откачен, как ще направи един чуш акаунт. Я на жената, я на бабата, на тъщата там. Още малко ще ми дигат нервите и как ще направи един друг акаунт. Ще направя един депозит 10, 15, 20 хиляди евро и или били. Или атака, или батака. Защото такава сума и ако са решили, а, нов акаунт, а, ту, но то си има номера, бе, мене, има си, всичко си има, въртки си има. А, само още малко ги трая такъв, докъде ще им стигне на густа. Защото аз съм 100% сигурен, че в един момент, като за риба, бе, мене, хвърляш за хранката, чакаш, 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 после, ай, не,
Чакай, колко време става това? Дива, още мога да въдържа. След малко ще почна да ви удрям паузите, защото ще стане майка си и баща си това видео. После няма обработка просто. Дай ме здраве. Да го слагам 10 часа без 3 минути. Бирата върви. Щом бирата върви, мизето върви, значи е добре работата. Няма да се опаквам. Днес кола няма да карам. После по някое време мога да изляна се разхода, да отида да пия едно кафе в онова умрялото казино там. Ама някое бързо кафе, такова 20 евро само вкарам. То, който от вас не е гледал този епизод, може да върне. Няма сега да обяснявам, там съм ви показал как са немските казина. Те, игралните зали. Не казината, ами игралните зали. Как се зарежда, как чакаш, как такова. Тук има в Майнца, има едно казино, ама ними се ходи, бе, бяха затворени една година, бе, човек. Една година бяха затворени тук, горе-долу. Ще отида там и ще... Да право се машия, ама яката. Затова. На мен парите са ми в интернет. Реално погледнато. В смисъл такъв, там си имам една сума, където си игра с нея и това е. Нито я вкарвам в банковата сметка, нито нищо. Директно онлайн си игра. Имам си онлайн банкова сметка, такава. Специално за такова. Даже специално съм карал една сума, няма да я казвам. Това е сериозна сума. И тя ми е само за игрите. И за канала, примерно. Ама то... С канал, без канал, аз си ги играя, така че. Просто канала дойде екстра. Канала дойде е така от... Стойте гледай. От стойте гледай на... България на това, където въпрат на шматки там. Ей, за това го направих. Ей така, много обичам майна. Много ма кефе е така да почна да ги гъркам. Направо луд ставам. Много обичам някой да тръгне да се прави на шматка. В един цирк играем. Става разлика, че... Само умират, майна. Умират, че ни влизам в тяхници. Българските казина. Умират, дай готово, умрял бонус, ма. Умират сега. Сега стоят и гледат и злобеят. Аха. Лучива направя. Или па някой път, ако влезна с 10 евро депозит, 20 там, минималния който. И няма да е от моето име. На някой друг на името. Ако трябваше да накарам някой в България да си направи профил и... И такова. Не е така някой път за майтап мога да влезна с 10-20 евро. Да ги юркам. Ама... Как и толкова не ми се дава толкова... Те майна крадоха там... Половин милиард данък ни платих. Половин милиард са това, бе, хора. Те верно, че бяха навързани с ония. Всички си там. Ама. Знаеш ли, ако стане това тук в Германия, какво ще стане? Това е, майко, бедна ви е фантазията. Не, че тук няма корупция. И тук си има. Ама не е така очевадна и корупцията е така, където... Примерно, като корупция мога да определят сегашното състояние с света. Е, такава корупция има. Световна. Разбираш ли? Знаете за кого говоря? За 19-ката ви говоря. Примерно. Защото там сега в момента се играят милиарди. Ма такъв да тръгне да шаниш обикновения гражданин. Кой стане сега тук? Айде още една стоянка да сложим. То няма за толкова тема. Да тръгнеш такъв да мишанеш обикновения човек, да го правиш на абсолютна шматка, да го държиш гладен, жаден. Тук поне дават си на народа да си живее 100 години прилично, нормално, с минимален стрес,
И това е. Там, брат, чуват се как станеш ли там, 65-6 годишен, чуват се как психически да те умурат, само и само пенсия да ни те ядат. Така е работата. Сега се надявам на тези новите нещо да се жегнат. Защото не знам колко ще издържите вие. Балканският менталитет е тако и вако. Ама вие стоите само на вакото, бая години. Аз заради това си бикам шист, млад млад. Викам, айди моят момче. Тарикачи си, очото ти е отворено. 2005 още не бяхме в Евросъюза, ама дигнаха на там. Ушким 3 месеца да излизаме. Викам само един път да си биеш камшика. Набих си камшика и айде, да ме няма. Дългия на Данова прави работа. Той не е, той е рекламно лице, ама пак. Гледам го назад не да. Държи фронта, ама той е заложи цялата си репутация вече. Това се е на мене, аз не мога да повярвам как не му вярва ти, при условие, че той не е от тук от там. Той е човека цял живот си изградил репутацията на такъв човек. Един път не се не е отишъл на някой да целуни задника. Е, там в оная телевизията с бъд, къде почва да ни прави реклама, тръгнаха му правят всека, но айде, довиждани, кво откъде? Аз съм същия менталитет като на дългия, ама едно към едно съм. Също от качалка съм. Само, че той е известен, аз не съм известен. Ай, не държа да бъде известен. Е, така стават филмите. Цак, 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 цак. Няма тук да се бавиш, мавиш и така нататък. Или си някакъв арабийски пич, или си... Ух, три кладенци там. Супорлево, три кладенци, или Вуново. Са живи и здрави, ги някой ако мъглява там, лапа е такъв. Нищо лично към вас. Айде, кой експирам пак не взял дървото. Да, още един шанс за бонус на следващата вратка, третия път за щастие може да го вкараш. Те, които си мина, как ще им вкарам аз някакъв чущ акаунт? Как ще направя на жената или на бабата, както имам данни, манни, всичко имам. Как ще направя един акаунт? Стойте, гледай, още малко ще ги потравя. Месец-два и след това ще ги изгърба. Един чуш акаунт, 30 000 евро, първи депозит, MaxBet, да видиш как ще ги изгърба. Ако не за един ден, за 2-3 дена ще ги изгърба. Това е световен трик. Влезнеш ли някъде с някакъв депозит, винаги ти дават 300-400-500. Тоест, не X, ами 3-4-5 пъти X на първоначалните депозит, да могат да те зарибат. Аз за това ще стартирам с голям депозит. Мога ги ударя ни 100 000 и ще кажа, извинявай, че се видяхме. И после пак се влезе в моя акаунт и там ако мога да ги докарам и готово. Там ще отида някъде на почивка да играя с друг Wi-Fi. Не с това мое, защото не съм прост. Quick Spin Red Tiger, така съм им го набрал, че... Само как ме видят, че влезна и айде, дърводелницата е готова. Няма. Не е така сега, преди парите ще ме завърти. Преди да ме издокара
да ме изеде, ще ми ги завърти още поне 3-4 пъти. Особено сега като почна да остават едни 4-500 евро, ще почна да ги върти като хамалка. Само, а! Той сега са дразни, а! Сега ще вкара още. Дали, ще ви вкарам. Един бърз мозъка мога да ви вкарам, ама. Много време стана това видео, ама няма да му слагам 18 плюс и ще успея да го кача. Няма да го ядеш, аз на си ми, давай, следващата вратка моля. А така. Почне ми така, първа, втора, забрай. По-скоро четвърта, пета, шеста, по-голям шанс има да ми го вкараш, отколкото първа, втора и четири рива да ги чакам. Да бъда като котенци. Хейтери ми пускат сте от българските писина. Брей. И поне като ги пускате да ми махат рекламите на казината, бе. Амсалаци. Аз да ви го кажа. Като ми пускате някакъв такъв зайо байо. Такъв. То поне някой по-отракан ми пуснете. То беше много плашлив зайо байо. Нещо по-сериозно да става. Да става джумбиш. Ако трябва да се бъркаме такива. Да се правим суплиси. Бре, тарикати, бе, май, на селски тарикати. Пусна към един зайо байо, то е нещо. Не издържа на напа на завалийката. Оне, оне, Мики Маус. Сега стои, гъкни мой да каже. Гащата изцапана, гащата му е изцапана, да? Гащата. Не гащи, гащата. Чай малко сега, тук е нещо стана, това нещо не ми харесва. Чай, тук ще правя някаква схема. 4-4-2. Аре, бачи. Аре. Да сменим нещо. Пак 100 вратки ще дам. Пак така. 2000. Айде. Чао, аз пиш. Чакай, бе. Аз отдей май... Аз почнах с 2000 паунда, нали бе? Аз отдей съм бил горница, бе, май. Аз с 2 или с 3000 паунда почнах? С 2000 почнах, бе. Чай, че батерия нямам. Аз отде съм бил някаква горница, бе, хора. Аз сега се усетих, като взех да оправям нивата. Чай, аз изкарах 3000 евро и вкарах 2000 паунда. Точно така, бе, аз съм бил горница, бе, аз по там с тези долари евро, бе, се омагьосах направо. И мина, че нещо ми е дал, после ще прегледам. Като съм бил да изпикая кръка или нещо такова, значи съм трябвало да дигна нивото аз. Да. Карай майната. Минало за минало. Кьоров карти не играе. Кьоров комар не играе. Нали така беше? И мал дал. Качваното време, чак завалява всичкото му отгоре. Парното ще пусна след малко. Дено ми. Ма и ще изгледам след малко се разхода, като спре да вали. Ще отиде там да пие едно кафе, защото жена ми има вероятност днеска да не идва. Пак го правя там. Не е успял да прави фактурите края на месеца. Аз тук имам да пакетирам и ни работи. Качил съм ги в кухнята. Не мога да се оправя. Направо е лудница. Чакайте само да ви покажа. Е това чудо. Чакай да видя дали се вижда. Това е всичко, трябва да се пакетира, ето на размерия 80, това са детски дрехи. Това е абсолютно всичко, трябва да се пакетира, не знам дали видяхте, чай пак така да го правим. Айде така ще дойде, така вече трябва да виждате. Това е сега всичко, трябва да се пакетира и да се изпрати, всичко е платено.
Детски дрехи са това. Цял жена ми е към детските дрехи, аз ставам. Аз детските дрехи, единственото, което разбирам е Ralph Polo и това е. И тези Штраус, работните детски дрехи. Аз там съм силен. Само това продавам. Тя е вече по тези детските и бебешките марки. Тя си ги знае. Аз знам само Ralph Polo, айде, изприт ми, изприт Том Тейлър, те детските дрехи ги знам. С. Оливър. Ма има едни такива измислени марки, примерно едни обувки има елефант. Едни детски обувки е такава пантовка, бе. Сандалка ли, маратонка ли ще, какво ще, пантовка ли ще. Струва майка си и баща си, 50 евро струва. Нали, кожена, ама 50 евро струва. Аз намирам нищата да ги взема по-евтино и ги пускам по 30 евро и се избиват. Ама право се избиват, ама сега няма. Чакам. Чакам да ми звъннат. Защото тоя елефант, това е стока, където те обувки елефант. Това е стока, където се развързва за часове. Само я слагаш онлайн и центрофуга става. За всичко е това трябва да го пакетирам и да го изпратя. Защото при нас купуват не една бройка. При нас купуват на... Смисъл е от едно нещо на една бройка, обаче от там нататък вече примерно 20 броя. И говорим за една сметка, където на 20 броя сложи ги средно по 25 евро. Понякога идва средно по 35, говорим за 5-6-700 евро на поръчка. Рум! И аз си взимам процента и бича си айляк. Само сега ще ми дойде на нагоре, защото жена ми отива за 10 дена отива. Аз мисля, че за 2 седмици, за 10 дена ще ходи на Майорка с майка и с лапито. И цялата хамология и детски дрехи и всичко ще падне на моя гърб. Това ще е тъпо, това, ама няма нищо. Че аз се справям. Сега край на седмица няма да има много-много видеа, защото заминаваме на Луна парк. Ще ви направя някой друго видео от там. Лапите ще го караме на Луна парк. Там с хотел сме взели всичко. Два дена се разцепваме. На 300-400 км от тук. 300. Към Дортмунд нататък. Няма ни можах. Дисниленд ни е на 400 км. Ама не ще да ходим на Дисниленд. Не ще във Франция въобще да ходим. Първо мрази французите, жена ми. Второ, бившата ми е приятел, казва, че съм го казвал. Приеде да се такова, тя даже моята я познава, щяха да се сбият. Тя германка, като поводя, така щеше да я буксира тая парижанка. Беше голям цирк на Канарските острови се случи. И знае, че жена ми знае, познава, че моята е от Париж и аз съм живял там и вика, не. Тама няма да се ходи и това е. Ма викам заради детето, викам, а той Париж е огромен, ма. По-голям, викам, от Берлина. Не. Тама няма да ходи. И не ще. А на мен и парата ми свърши. Така че, държава цялото видео с мен. Куикспина се изкуикспиниха. 132 избих парите. И сега пак съм... Колко и за 2500 евро горе долу, 2300-400 евро, после ще видя как ги е сметнала. Хайде, кой откъде? Това беше от мене. Ще видим сега, ще направя още един епизод. Ще го измисля. Хайде, чао за сега. А, чакай, ще въртна още един път. Това е мое нещо да стане 5. Има ли 5 паунда? Стана, бе. От мухата слон стана. Айде, чао от мен. Къде е това? Спирам, бе. Който не се е абонирал за канал Кена, да се абонира. 35 минути горе-долу стана. Не снете камбанката и така нататък. Бля. То си е за вас. Казвал съм го вече. Чао. Айде, стоп.